Бисмилlah, вассаляту вассалям аля Расулилlah. Ассаляму алейкум рахметуллахи ва баракатух. Ние сме на една от локациите, където курбани ще се раздават на вдовици. Тук температурата наближава 50 градуса. Аллах да помага на хората зад мен, които колят. Тук решихме да има малко курбани, само ще бъдат заклани 50 курбана и ще се раздават на вдовиците. Заради голямата жега и място, на което сме, тук ще раздадем, освен курбани, ще раздадем и ориз на всяка една жена. За това място са предназначени 3 тона ориз, които са дарени от хората в Смолян, Мадан, Рудозем, Златоград. Аллах да бъде доволен от всички вас. Почва раздаването на вдовиците. Ще получават 1 чувал ориз. Тази част от жените, това са жените, които подпомагаме през цялата година. Почти всеки път, когато има раздаване на курбаните, които са целогодишната кауза, адаци, акика, винаги ги включваме и тях. Те са съсредоточени пак на едно място, за да бъде по-лесно комуникацията с тях, помощта им, защото те живеят сами с децата.